Ей го на, отпуската свърши, тако ранно ставане, 4:30 зор. Чешката република, економиката обаче иска да се работи. Парите вика ги потруших ти вика в България. Почвай да работиш, бе, баба Мецо. Със слушалката съм. Чаем, че датата даже не знам коя е датата. Днеска ще да е 10 юли. Имам нова шапка. Сигнален съм. Ще я слагам някой път. Така. Чай малко. Добре, тръгнаме. Значи, успях да запиша аз в България от Казлък. Успях да запиша 9 съм забравя как се кара колаба. Едно видео. Казвам лъжко видео. И това беше всичко. От Велинград като бяхме, нямах време да записвам. И в София бяхме, също нямах време да записвам. Подробности от пребиваването в България някой път по-късно. Защо? Бабеца, кажи сега, къде беше, с кого се срещна, какво еди баба Меца? Е, миш-маш яда. Де. Той го яда. Е... Дали съм свършил някоя работа за Бога? Вземи, че свършихме с жена ми. Не една, ами три работи за Бога. Три и половина. А тъй като темата ми е три принципа за християните в социалните мрежи, както добре така знаете, и отивам да я свързвам с когато Бог мълчи и когато нарцисът мълчи, т.е. мълчанието на нашия Господ Исус Христос в някакви заплетени ситуации, критични, дали става дума когато него го обвиняват, той мълчи пред Пилат Понтийски, трябва ти първа да я разгледаме, или когато искат от него той да отсъди за някой друг, който според те, които искат той да отсъди, е извършил грях и заслужава смърт, в случая прелюбодейката е убиването с камъните. Защо той мълчи? После правих аналогия с това как Бог Отец мълчи. С години. Е, когато наказва, може да бъдат стотици години. Това го свързах с нарцисите. Нарцисите са едни такива супер егоистични хора, които мълчат, за да накажат. Това всички сме го правили. Няма нужда да се срамувате, уважаеми нарциси. Защо няма нужда да се срамувате? Защото всички сме егоисти и в даден момент от живота ни ние наказваме с мълчание. И не само с мълчание, ни може да накажем с много други неща. За да няма недоразумение дали мълчанието е нещо добро или лошо, защото има един лав муабет, мълчанието е злато, бих искал да ви кажа, че мълчанието е злато, ама мълчанието на нарциса е зло. Е злото. Ако мълчанието е злато, то в мълчанието на нарциса е злото. Така можем да го... Бензина нещо по-скъпно. Гледам тук на бензиностанцията. Защо? Кога мълчи един нарцис? Почваме от тук, от там, ще свържим темата. Виждате, движение съм.
Може би, преди да говорим за това, да поговорим за трите принципа на християните и социалните мрежи, които аз така си позволих лекичко да нарушавам по време на отпуската. Аз го записах преди отпуската, това означаваше да не издавате точната си локация, къде се намирате. Да не се възгордявате, ширим, ще направим това и онова и евентуално да ни показвате на всички всичко, което трябва пък да бъде балансирано с това, че близките ви е добре да знаят или тия, които ще ви подкрепят, да знаят къде сте, за да може да се молят в духовния свят да имате защита, за да може да се срещнете и да имате взаимна полза. Съответно, но пък врага да не може да ви попречи. И съответно да бъдете гостоприемни, но не като цар Езекия да покажете абсолютно всичко, да се изфукате и ей мана. Тоест всичко трябва да е в някакъв баланс, който да е угоден на Бога. Какво наруших аз по време на тая отпуска? Локацията си я показах няколко пъти, че съм на Слънчев бряг. Дали съм бил точно на Слънчев бряг? Или на Несебър? Това е друг въпрос. Защото аз мога да снимам ей тука, специално да съм отишъл, но да съм малко по-натам. Интересното е от цялата работа е да, ако показвате локацията си, е да го правите след като вече не сте там. Тоест имате предимство във времето. Или да го правите 2-3 дена след като всичко свърши. Да, знам, подтика да се пуснеш лайв от Слънчев бряг е огромен, силен. Обаче контролирайте го. Себе обуздание. Освен ако не е нещо важно, с което искате, нещо важно да кажете на хората. Аз мога да кажа, че повечето от те нареченото важно е една фукня. Едно фукънче, аз съм тука, ела ти ма вижте. Ние сме точно тука на известния плаж, ей сега точно тука и лайфът ще направи всички на Фейсбук да ме видят. Това е показността, за която говорим. Да, показах се локацията няколко пъти. Последната локация, която показах, беше Велинград. Да, ама след Велинград бях в София. После минахме и през Братислава, сега съм на работа. И още нищо не съм качил от София, примерно. Към момента на това видео, нищо не е качено. Никой не знае къде съм. Само някой човека знае. Така. Какво говорихме? Да. И започваме пак за нарците. Обединяваме всички тези неща, защото казах, че някои от нещата трябва да ги правим скрито, тайно, да няма публичност. И нашия Господ, когато го ръчкаха публично нещо да направи, дали да и на празника там с братята си, те го очакваха вече, имаше схеми, противоположно настроени тълпи, дали да го вземат цар да го направят. Абе, имаше все едни предложения, кариера да го правят, такъв да го правят, макъв да го правят. Той отказваше, премълчаваше то, това, оттегляше се някъде на уединено място, избягваше от там и така нататък. Нека да се научим от нашия Господ Исус Христос, който е нашия пример. Той е начинателя и завършителя на нашата вяра. Той, който беше изкушаван във всичко, което ние ще бъдем изкушавани, и пак без грях и пак победи, както пише в посланието към евреите. Хубав изгрев. Няма как да го видите. Така. Защо? Защото който търси публичност, търси погубление. Ма какво ще значи той сега? Откъде е тази притча, Балмецо? Ми това е притча Соломонова, само че малко перефразирана. Който строи високо вратата на къщата си,
търси погубление. Или който строи високо вратата си, търси погубление. Да строиш високо вратата си означава, абе, нещо да те забележа, да те видят. Защото когато туриш ниско долу, кой ще те види? Публичността в днешно време е нещо много вредно. Убедили сте се сами. Може би сте се изпатили от някои работи. Дали сте си показали локацията, дали нещо от личния живот. Дали сте се уляли, когато сте поканили гости и сте им показали спалнята. Ей така, защото сте добри хора, нали, да видят всичко, да видят. И тя там, съответно нещо, в тяните души е штракнало, някоя ревност, някоя завист, някоя похотлива мисъл. Така. Трябва да правим нещата инкогнито и тайно в много случаите, което е свързано с запазване на мълчание. Обаче, когато запазваш мълчание и не издаваш тайни, някой може да ти каже, че си нарцис. И че ти нарочно не си му казал, си го пренебрегнал къде ще бъдеш. И по този начин, два или не, не само си го пренебрегнал, че си го излагал, деца, вика. Ами си го наказал, защото той те питал, пък ти мълчиш. Не смятам, че това е случая на нарциса, смятам, че това е случая на човека, който е разумния, който благоразумно мисля пътищата си. Добре ги урежда, тогава отива и прави нещата. Защото ние в този свят имаме много силна опозиция от духовни същества, които са в съюз с нищо не подозиращи човешки същества. Па има и подозиращи човешки същества, които така като навидят подозират някакви работи, лични интереси намесени, те наречения колективен дух. Колективен. Всички срещу тебе. И те после не помнят какво са правили. Не, че много те обичат. Не. Така. И мълчанието. Мълчанието на нарциса казваме е зло, защото то довежда до една точка, в която ние разбираме, че сме зависими от този човек, че той не е станал идол и че ако ние искаме той така някоя добра дума да ни каже, да изпаднем отново в екзалтация, че еди си кой напризнал, че еди си она на обичала. Ние трябва да пак да се покланяме, пак да лежим задници, пак да се държим добре, пак да обещаваме вечна вярност и много други неща, включително да правим компромиси с християнската си вяра и с Бога. Казах, че е редно, като сме в такива взаимоотношения, да го осъзнаем, да се покаем и да излезем от нарцистичното поведение. Въпросът е, че има мълчание, което е злато, е казал народа. Сега, когато дойде време за разправия, противоречие и ще идва кавга, да мълчиш, добро ли е или е нарцистично? А сега ви ми кажете, като са толкова големи експерти по социалните мрежи и тета сърби, сърбита клавиатурата сърби, да му цепнеш един мазен коментар, ама убав мазен коментар е да е убавата да му го засучиш, да му извъртиш, да му изшибаш един словесен шамар, че му са завъртят несловесници са поле на врата. А? Защото на социалните мрежи, в коментарите, това е много често срещано шамаросване. Сега тук две коли ме преследват, което означава, че аз ето къде те ще отбия, за да може те да ме изпреварят, защото ме дразнят. И ще млъкна като един нарцис. Ай, махай се. Бързай ти за работа, бързай ти се. Аз не бързам. Ще станеш на време. Всеки път ви го казвам. Там се прави хората си. Може да се наред. Тъй. Значи, нарциса не мълчи, когато трябва да се мълчи. Нарциса мълчи, когато трябва да се говори. А кавгаджията, който може да не е нарциса, може да е просто едно първосигнално гюме, в чиято роля много пъти сме били и ние. Той когато
трябва да се говори, мълчи, а когато трябва да се мълчи, говори, той да се има кавга. Така че мълчанието на нарциса, който често е много така резервиран човек, бих казал, държи се, да речем, пасивно, е пагубното мълчание, с което той наказва хората. Нали? Казвало му се на английски silent treatment. Тихо оформени. Сега ще оформя. Тихо оправени, тихо третиране. Аз ще третирам тихо. Ще ти напомня с мълчаливото си присъствие какво си леке, къв си келеш. И че без мен не може да се оправи живота. Мама, напротив, мога да се оправя много хубаво в живота си без тебе. Да. Дори ако изчезнеш, мога да извикам силно алелуя. В някои случаи ти е точно така. Особено ако се намирате в някоя религиозна, нарцистична среда и пастор Читове е най-големия нарцис. По-голям от всички светски нарциси. Мутант! Може да извикаш алелуя, като излезеш оттам. Баме за това, пиши ли го някъде в Библията? Казах ви, че Бог не е нарцис. Аби ми кажете сега, израелтяните като излязаха от Египет, египетският фараон беше ли нарцис? А, баба, мисля, че в Египет нямат нарциси, ма. Че там, на реката никакви нарциси на тази жега. Там има смин дух. Аз мога ти кажа, че вика, баба, меца, египетският цар, той беше един голям смин дух. Не може да е бил смин дух, ама именно е бил нарцис. Защо? Защото той е изисквал да му се покланяш като на Бог. Той е бил наместник на Бога. В едно от предните видео казах, че някой се правят на наместници на Бога и изискват едва ли не поклонение като на Бога. Папе, мапе и такива. Кардинали, свещеници, целуе ръка, чадо. И в евангелските среди някакви самоназвани пастор, пасторчета, пасторя и пасторици. Да, точно така работят нещата. Когато Израел излезе от Египет, т.е. Бог се опита да ги изведе от Египет, той се опита да ги изведе от нарцисизма, от идолопоклонството. На фараона, който искаше да го почитат. Фараона преживя 10 страшни чудеса върху империята си и пак не миряса от любовта към себе си и превързаността, докато Бог не му взе най-скъпото. Първородният му син, който трябваше да наследи всичко това. Първородният му син, гордостта на тати и на мама, който ще наследи всичко, което е с тези две ръце сме направили. И с много жертви и курбани сме го направили. Пред чуждите богове. Той ще го наследи. Той е проекция на моите нереализирани мечти. Ще иди да учи висше нашето момче. Нашата дъщеря ще иди да се ожени за някой богаташ от съседното царство. И ще прибъдем до века, алелуя, амен. Това е нарцистична мечта. Да проектираш върху поколението, което идва своите си въжделения и недоизпълнени мечти и да не им дадеш да живеят свободно. Родители нарциси, покайте се. Ей, сега е тук веднага моменталически за тази работа. Оставете децата си, помагайте им да бъдат себе си, а не да бъдат вас си. И тъй като вие не успяхте да завършите висшо, или да се ожените и заедаме оня, ще ги натискате да правят същото. Това е нарцистично зло. И винаги е било зло. Така че когато Бог изведе Израел от Египет, той се опита да ги изведе от нарцисизма, от любовта
към себе си, от любовта към удобствата, която беше толкова силна, че те избираха нея, макар че пъчкаха под робството и плющяха там фараонските бичови камшици, в сърцата си по-късен период те се повърнаха обратно в Египет, в сърцата си. Защо бе? Джанам Кай, се повърнахте. Ами, що там едяхме, пияхме на глава и ходяхме по баровете и ресторантите, да, именно. Нарциса може да доведе до идолопоклонство, да бъдеш абсолютен мазохист, дори да не си бил, всичко садистично от негова страна да го приемаш с големи овации, адмирации, да искаш да бъдеш свободен, защото знаеш, че си зле, знаеш, че си вярващ, обаче се покланяш на смъртен човек, да речем, на някоя засукана жена, пружина, покланяш се на това, което е между краката, и така да се каже. Но де-факто ти не се покланяш на това, което е между краката, а ти се покланяш на това, което е между твоите крака. Защото нарциса, преди да обича другите, той обича себе си. И хората, които са жертви на нарциса, също обичат себе си. Именно защото обичат себе си, те имат нужда от нарциси, защото те са изкривени. И те, нарциса издадена е те, да им запълни те празноти и т.н. Ай, какво да ме го обяснявам? Това е голяма буза чурба, това, ама. Но както и да е. Винаги всичко започва с любовта към себе си, затова във втората част казах, че трябва да имаме здравословна, здрава любов към себе си и към ближния си. И чак тогава ние ще бъдем избавени от нарцисите си, нарцисичните си така поведения към другите или от техните към нас. Съответно, и Бог ще има шанс да ни избави, като най-главното нещо в цялата работа е да имаме любов към Бога, защото когато имаме любов към Бога, ние ще престанем да допускаме други на Неговото място. И оттам ще ни се подреди целия живот. Това означава, че щом ние сме семейни и сме омъжени, оженени, няма да допуснем други мъже и жени на място на нашия мъж и жена. Няма да допуснем хора на място на Бога, няма да допуснем себе си на място на Бога, няма да допуснем децата си на място на Бога, да се изравняват, да ни крадат времето, той е казал, он е рекал и т.н. Кариерата, професията и така нататък. Така че Библията, като говори за себето си, за себето, аз така ще ви го прехвърлям в днешно време за нарцисизма, малко така ще ги усучим работи, за да стане ясно кое е в тази джунгла и в тази най-често църковна джунгла, защото в момента, предполагам, говоря повече на християни, хора с християнско самосъзнание и ценности. Тя в сърцата се върнаха в Египет. Мазохистите се върнаха в Египет и изръмжаха, изреваха, възроптаха, че там имаше есик. Обе, да, къмшика плюща, ама ядяхме, пияхме, а тук ще наизмориш тази пустина. Ти, Боже, си най-големия нарцис, защото нищо не дава, само на убиваш тук. Защо казвам, Бог се опита да изведе Израел от Египет, като всички знаем, че той ги изведе. Да, той се опита да ги изведе от Египет, защото се опитваше да изведе Египет от тях. По същия начин Бог се опитва да ни изведе от света към църквата, обаче той всъщност се опитва да изведе света от нас. Защото света го има и в църквата. И стават големите проблеми. Big Chuck проблем. Един им те огледава, че тук съм паркирал явно. То не виждам добре. Тъй, това са и тъй само няколко леки шамарчета, защото малко трябва да ходя на работа. 18 градуса. Вчера беше 32 градуса в Чешка република, не е скобълщо. Няма значение, той само е тъй за себе си. За нарцисичното си себе. И това е идеята. Бог, когато ги извеждаше от Египет, той ги изведи изпод робство на нарцисичния фараон, който превъздигаше себе си на място на Бога и ги командваше и ги правеше. И когато Бог му взе най-скъпоценното, той се съкруши. Омекна му чушката, ама за малко. После пак подгони.
с армията и така нататък. Тоест, ако пример е лут умора няма, нашия пример е нарцис умора няма. Той ще те гони винаги. Ще те гони до край. Ще те гони садистично, докато станеш мазохист, докато си изкривен. Той ще се опитва да запълни празнотите ти, за да изглеждаш цялостен. Но аз имам за тебе една добра новина, както казват проповедниците. Бог ще го направи по-добре. Защо? Защото когато ние сме изкривени, когато, както казва пророкът Исаия, глас в пустинята, прави направете, вика, пътища на Господа, всяка долина да се изпълни, всяка планина да се сниши, да стане равен път да мине Господа. Там те почупените колени, навяхналите пищали да минат, да вървят. Комбинирам Евангелието с пак посланието към евреите, направете на краката си равни пътеки и т.н. Всяка долина да се изпълни, всяка наша липса в характера, ограбване от миналото, изкривяване навътре, да се изпълни чрез благодата на Господа, ама и всяка планина и хълм на гордост и себе възвеличаване да слезе надолу, да бъде урязана, да стане прав път, да вървим по правилния път. Не нагоре, надолу, нагоре, надолу. Тук срещнеш нарцис, там е да ти запълни работи, ти вземе място на Бога. Там ти в върха на собствената си гордост и кариера ще запълниш на някой друг. Да му кажеш, кой е аз ли, аз съм толкова образован, ако не съм аз, да ти прочита Библия, да ти за къде се би сменяла. Ей, гламчо! И т.н. нататък. Това е то. В съвременния живот. Не на някакви проповеди си говорим, си прикаваме глупости на търкаляци. Трябва да е практично, трябва да е реалистично, трябва ние да сме в течение, в курса на нещата, къде се намираме, колко сме с вдлъбнатини, колко сме с планини и хълмове, и да се покаяваме от двете страни, за гордостта, хълмовете и надутостта в собствените си очи, защото много от случаите те са виртуални, въображаеми, нищо такова няма. Защото повечето от хората, които се надуват, се правят на смели, на успешите нататък, те го правят така въображаема планина пред другите изглеждат много силно, за да прикрият и де-факто да запълнят някакси по психологически тая тяхна долина, вдлъбнатина, тая пропуза, в която също стоят. Душите им са мизерни, като приюти. Той вика се изцапал с хубавите дрехи, с хубавата кола, върши се и живее в приют. В духовния свят много често пътията или в душевния свят. Святата. И съответно там, като някой надуши нарцеса, че ти имаш тази дълбначина, тази снижаване, тази пропаст, той идва и се залепва за тебе штрак, да ти я запълни, и ти като се свикнал цял живот да се мазохист, да та мачка, да те бият, и тогава се чувстваш добре, и да ти дадат, както се казва, някъде натясно за порцика храна, да плющи към шика, че се чувстваш добре. Като следиш постигната свободата на Господа, че се чувстваш зле, че се чувстваш unsecure, несигурен. Ама как? Аз съм свикнал да ме бият, ма храна да ми дадат. А сега ти ме караш да бягам тук марш на скок да правя по пустините, норматив да покривам, спецназ да ставам, някоя обещана земя да търся, няма месо, няма нищо, няма гарга, някой да печем. Бог се опита да ги изведе от Египет, той ги изведе. Само че те сърцата се върнаха. Те със сърцата си не излизаха от Египет. Те излизаха към един по-добър Египет. Затова, както казах тук на един човек, ти трябва да се откажеш от собствената си визия за жена и за мъж, която искаш, за да можеш да бъдеш способен Бог да ти даде, да приемеш това, което той ти даде. Нещо диаметрално, противоположно, различно, което той иска да ти даде. Защото ако ти искаш някоя спъната пружина с всички ефекти, вежички, мечички, всички светски сласти, и той рече да ти даде една, която е нормална жена, може да е била преди той много светска, но се е покаяла, ничи няма да забележиш. Защото това, което разжигосва, разпапосва и възбужда, е именно светската слас и страст. Дори тая жена, която казах е била светска или си кво, като Бог е изчисти, тя ще има неговия характер, ще има тихия смирения дух,
който го пише в Първо Петро и т.н. Е да, Баламесо, аз хеми искам да има тихия смирение дух кръстата на вътрешния човек, ама искам да е решигосан, разпапосан и двете неща да се комбинират. Е, няма как да стане. Това, мой човек. Това означава, че Египет още не е излязъл от тебе, а ти лъжиш всички, че си излязъл от Египет и от света. Вътре в себе си го къткаш и го цъткаш. Защото това, което е в света, е вражда против Бога. Пожеланието на очите и гордостта от живота. Това ти ма вижти и похота на плата. Ооо, таги, еге, как си мята циците и т.н. Имаме нужда от сериозно умиране за себе си, казваме. А умирането за себе си означава да умрем за нарцисизма в нас и да умрем за нарцисизма на другите спрямо нас. Да се покаяме от тая работа. Да се покаяме от това, че сме позволили нарцис да вземе място на Бога и да се покаяме от това, че ние сме нарциси в живота на някой друг. Защото така сме от детството. Някои от нас са нарциси, натискат в едните области, залепят се за хора, които са огничавани и ги мъчат, ги тероризират. Дават им и добри неща, ама и ги бият и благости на нарциси и нечестивици са немилостиви. Обаче в сравнение с другите, ние се допълваме същия той човек, който пък би нас или не допълва в друго, защото майка ни, баща ни не са на обичали, то е било, но е било, не е бил липсваш баща, това била властна майка, нам, кога нам, що е дипов комплекс и момплекс и бият, ръчкат са и си избираме си жени като майките си, страхуваме се от мъже, защото бащите ни били мъже, само били и не са ни казали кога да правим тази нататък, това познато ли? О, не искам по-мецовата, слушам, чувай на работа. Ще трябва време. Има още малко време. Така че Бог да ни е на помощ. Казвам ви, както казват православните, Господи помилуй, защото работа е без Неговата милост сме мръша. Голяма мръша. Църквите са пълни с мръша. Които се старае тая мръша Бог да изведе от света, но той преди да изведе от света, той го прави за извеждата от света, за да може света да изведе от тебе. Това е трудната версия. Затова той те вкарва в постоянството, затова той те вкарва в дисциплината. За да видиш колко разчиташ на себе си, на собствените си способности, приятелства и минали си стереотипи на мислене и поведение, отколкото на него. Затова ви казвам, ние трябва да бъдем отворени. Искаме Бог да ни даде най-доброто. Ама ние му казвам кое е най-доброто. Защото нашето най-добро е светско. А неговото най-добро е напреки на светското. Ние не сме свикнали как може това нещо да функционира и да работи. Защо? Защото Бог не да ти даде нищо, което е светско. И то няма да се свържи със светското в тебе. Той ще даде нещо, което е Божието. И то ще пронижи светското в тебе. Това е болезна на опитност. Иди, а началството иди. Струши му гумите, а! Това мустанг, бе! Айде, варе да ма види, че съм на работа.